Здравейте! Аз съм Елена Господинова от 11 Е клас на професионалната гимназия по хранителни технологии и техника град Пловдив. Аз обичам моето училище и искам да ви го покажа. А вие ще решите дали да дойдете при нас и няма да сбъркате. Храните, тяхното качество, видът, съдържанието. Всичко това изучаваме тук, а и още много интересни неща. Намираме се в лабораторията за провеждане на часовете по аналитична химия, технохимичен контрол на храни и напитки, органична химия, неорганична химия. В тази лаборатория извършваме окачествяване на храните и напитките, определяме техните химични показатели. В тази гимназия съм прекарала много щастливи ученически години. По същия начин се чувстваме сега, когато идвам всеки ден на работа. Виждам моите любими ученици. Горда съм и се чувствам прекрасно в училището, в което вече съм преподавател. От моите учители получих много любов, много знания, много умения, които сега нашите деца се стремят също да ги овладеят. Избрах тази специалност, защото смятам, че тя ще ми помогне за по-нататъчното ми развитие, тъй като аз бих искал да следвам медицина. Знанията, които получавам тук, в една степен ми помага, защото се запознавам с оборудването на лабораториите. Ние имаме много добре оборудвани аналитична и микробиологична лаборатория, която може да помогне за по-нататъчното мое развитие. Избрах това училище, защото тук се изучава химия. Аз от малко имам интерес към химията. Има много добре оборудвани лаборатории и в тях се извършват много интересни опити. Тук се изучава много химия в нейните най-различни дисциплини. Аналитична химия, неорганична, органична химия. Всички тези науки са много важни за моето бъдещо развитие. Ние следим новите технологии в професията. Изготвяме различни презентации, табла, чрез които показваме всичко ново на нашите съученици. Използваме интернет, нашата библиотека, която е много добре оборудвана. Организираме различни тържества. Миналата година участвах в компанията Sky Beauty Cosmetic, която се занимаваше с производството на козметични продукти. Участвахме на много конкурси в София и в други градове, където ни отличиха подобаващо. Продуктите ни се продаваха много добре. Компанията още функционира, но е с учениците от 11 клас. Непрекъснато участвам на различни олимпиади, състезания, свързани с химията, в които печеля различни грамоти, награди. Искам да продължа образованието си в медицински университет, специалност фармация. Искам да стана фармацевт и да ръководя аптека. Мечтата ми е да влезна в университет, медицински университет, да завърша и да стана един от добрите лекари в България. Аз съм главен редактор на вестник Клио. Това е нашия ученически вестник, в който отразяваме действителността такава, каквато е, виждаме през нашите очи. Колеги, имаме новина! БНТ снима в нашето училище! Сформирахме екип с помощта на нашите преподаватели. Всеки има различни задължения във вестника. Един събира материалите, друг ги рецензира или пише различни статии. Аз се занимавам с училищния вестник. Покрай него получих многобройни награди, една от които е в 4-тия национален конкурс за литературно творчество и журналистика Стоян Михайловски. Темите, които избираме, са различни в зависимост от това какво се е случило в училище. Тъй като вестника училище, ние избираме предимно ученически теми. Пишем за любопитни факти в училище, факти свързани с нашите специалности. Последния брой има нашите постижения в двата национални конкурса, с които спечелихме много награди.
Издали сме 8 броя до този момент. Здравейте! На 16 февруари вие сте с екипът на Радио Глио, с радиоводещ Роси и тон оператор Ани. Важни посри, недостъпни. В момента се намираме в лабораторията по микробиология. Тук ние анализираме храните, откриваме вредните микроорганизми, които вредят на храните, а съответно и на нас, хората. Избрах тази специалност, защото е модерна, много актуална и търсена. В училището ни има добре оборудвани микробиологични аналитични лаборатории. Избрах тази специалност, защото е актуална и модерна. Избрах тази специалност, защото е много актуална и много ми харесва да се занимавам с изследването на храните. Аз избрах именно това училище, защото много ми харесва специалността лаборант. Надявам се след няколко месеца да ме приемат в УХТ, да продължа тази специалност и след години да работя в някоя лаборатория и да изследвам храните, за да бъдат добри и качествени. Избрах това училище, защото в него има много добра материална база. Имаме лаборатория по аналитична химия, по микробиология. Библиотеката също ни е много богата и много ни дава информация за нашата специалност, както и така нашите учители ни информират много добре. Те са много добри специалисти. Ние редовно следим новите технологии, свързани с нашата професия. Информираме се от учители, интернет, библиотеки. Изучаваме английски език по професията, което ни дава възможност да се справяме по-лесно с технологиите, не само в нашата страна, но и в другите, като използваме различни литератури на чужд език. Искам да следвам моята специалност и ще запиша в УХТ, за да мога да се я продължа, защото на мен много ми харесва тази специалност и се надявам да влезна, за да мога да я продължа да я следвам. Аз мисля да продължа в УХТ със същата специалност, но мисля да си пробвам и фармация и медицина, защото училището ни дава добра възможност да кандидатстваме с това. Занапред се виждам да работя в лаборатория. След 10 години се виждам като технолог, може би в някоя лаборатория, или да преподавам в това училище би било голямо удоволствие за мен. В моето училище има много клубове и учебни компании. В момента се намираме в учебната компания Green Activity, която преди 1 година започна производството на ето тази екотурбичка. Но сега нека екипът ви разкаже повече за тях. Нашия екип се състои от 8 ученици, специално с организатор производство от 12 Б клас. Избрали сме екипен модел на управление и така учредихме акционерно дружество. Капитала за него набираме чрез продажба на акции. Основни членове на нашата фирма са Весела Попова, Петко Пиронков и Сии Кашопова, които отговарят за маркетинга и рекламата. Веселина Додова е мениджър финанси, Мария Бризнакова е мениджър производство, Георгина Пейкова е секретар, а Иван Ванчев е президент на фирмата. Отначало решихме да започнем своя бизнес, следвайки примера на вече учредените компании в училището. Идеята ни за производство на екологични турбички дойде спонтанно. Всички сме възмутени от нейлонови турбички отпадъци, които хвърчат из целия град и го замърсяват. Още от 7-ми клас имам желанието да уча хранителни технологии, затова избрах тази гимназия. Смятам да продължа образованието си във висше учебно заведение. Благодарение на силната ми подготовка от тук и мотивацията, която имам, вече съм приет студент в университета в Хага. Смятам, след като завърша образованието си там, да се върна в България и да започна собствен бизнес в областта на хранително-вкусовата промишленост. Желая да завърша обучението си и да се реализирам в сферата на предприемачеството и хранително-вкусовата промишленост,
С удоволствие бих се върнал да споделя опита си като бизнес консултант на учениците и с удоволствие бих ги поканил да практикуват в моята фирма. Аз също бих се върнал да преподавам тук, защото харесвам училището, харесвам специалностите, също така харесвам преподавателите ми. Пловдив е моят град, защото съм се родила и израснала тук. Така и професионална гимназия по хранителни технологии и техника е моето училище. Тук избрах своята професия, намерих своите приятели, имам занимания и добри учители. Това му стига на човек, нали?